Здравейте, аз съм Kopče.com. Това е Николай Вушовски. Никола Вушовски и можете да потърсите в моя канал, имам само 2 клипа. И как се казваш? Никола Веселинов Вушовски и не знам защо го казвам. Kopče.com. Малко мазна реклама на Никола Вушовски. И да. Каква ти реклама, бе? Това е нашата база. Това не е базата, чакай, че не се вижда. Това е шкафа. Това не е базата. Целият шкаф. Тук ни е пейката. Това Тук ни са ни нещата, ето. Съхранителния шкаф. Ето. Да, ето, така. Това ни е бронята. Да. Ето щита. Остави го, Никола. Шлемовете. Бутината. Да. Това е един скапан меч, дето е създаден, да не казвам. Много тъп. Да. Пластмаса. Гледайте, тази раница за 10 лева, брат. Но Моята за 5 лева държи 1 тон камъни, брат. Ето, я гледай каква яка. От Декатлона за 5 лева, брат. да. А неговата за 10 ти се скъсала вече. Да. Я гледай тук ли? Аре, да ходим. Ето тук, почки ги крадем от един приятел. Той, който Да. си мисли, че ние сме му приятели, той е заблуден. Да, и ние, не братовчет ми, а приятелят ми, Жани Драгомир, има такова спука гумата на този, дето мислиме, че е приятел. И идват нашите хора. Ето онзи Стефчо. Влачи кашона. Правим видеоклип, така. Да, и ето, гледайте как. Това е модата в работя, брат. Да. И той не може да си вържа нещата. Там имаше много стъкла. Много тъмно, много е тъмно. Много е тъмно. Много тъмно. Готово. Да, ето тук продължава. Ето там. Никола, връщай се. Да, там има много бокуци и са много яки. И няма да казваме къде сме сега. Да, и тук пише не паркирай, рампа. Там има много неща. Това е манията. Да. Това е BMX на Драго. И Митака Беги не трябва да се срамува. Митака БГ, но го няма в този клип. Не трябва да завижда, защото аз снимам първия си клип с Филип. И не знам дали ще снимам. Да, и извинявай Митака, защото снимам само с него. Стефчо, ела тук. Показваме Ела тук. Пред. Ела тук. Стефане, ела. Знам, това е манята. Да, това е манята. Да, гледайте какъв е як BMX. Гледайте каква гума. Право. Това е колелото на Жани. Драган. Да. Его Никола Вушовски. Дали не чувам някой чидо? Не. Онази бабичка там. Ето онази, ето там. И онзи старец там. Махни се, Никола. Ето онази бабичка там. Е много странна. Ето връзва колците. При 100 дена мали и тя много мухляса. Да. Там има гаражи, разни работи. Тук е салфетки, разни работи, бокуци. Стефчо нещо си прави там. Да. След малко ще дойдат най-големите пичове в базата. И тогава ще пуснем клипа. Да. И чао! За сега. Чакайте. Абонирайте се за този клип. Абонирайте се за мен. Ако дори качвам клипа. Как ще се абонира за клипа, бе? Не, абонирайте се. Ако не сте се абонирали, абонирайте се за Kopče.com. Така. Това е. И за мен се абонирайте, моля. Защото нямам нито един абонат. Аз имам 7, 8. Да.
Абонирайте се и за Митака БГ, и за Тонката БГ и така. Не е Тонката БГ, е Тъпънката 65 БГ. Да. И ще се видим, когато дойдат нашите приятели и така. Чао за сега. До скоро. Чао за сега. И когато дойдат, ще пуснем. Чао. За сега. Здрасти, пак сме ние и ако някой ми звънне, ще прекъснем клипа. Но това, може би, за сега ще спрем. Но сега ще ви покажем как ходим по една кола. Беги, Стефчо. Ето. Ходим по кола. Ходим по кола. Опа! Оп! Ето я бабичката. Много е мухлясала. Направо. Много е мухлясала. Не я гледайте. Ето там идва. Да, това ми е колелото. Е това. Много е яко, не? Право колко се сцепиш. Хубаво, Стефчо. Е, това е Стефчо. Няма YouTube канал. Нищо. Обаче... Да, гледайте сега как пак ще мина. Да. Да. Ето го Стефчо как ще мине. Обаче... тук е малко страшно. Затова... Ето е бабечката, дето е мухлясала. И се отваря багажника. И изпратихме го в космоса. Едно, две, три! Ето, хора! Има хора! Има хора! Я дръжа малко. Аре да ги търсим. Чакай. Малко ще ме гледате как си връзвам връзките. Малко странно връзвам връзките, ама... Този клип трябва да ти е 10:34 минути. Не трябва. И сега отиваме да търсим другите. Не, няма да ги търся. Така, връщай се. Да, това ще бъде за днес. Ако се появят скоро време. Ще снимаме Тихо. отново. Не, това от манета. Това от мен? Май чувам някой, че идва. Да, викове някакви бебешки. Да, те там викат. И са бият също някакви момичета. Да. Роженици. Да. Едни ни псуваха, показаха ни средни пръстове и разни такива работи. И така. Има ли бабата? Добре. Ето това е чантичката на Никола Въжовски. Той отива там да види какво става, да. И... идва. Кой е тук? Ето ги. Ето там. Сега ще дойдат. Те са си направили едно много яко влакче. Сега ще ви го покажа. Идват с някаква щайга и не знае на каква. Ето. Ето ги. Това са те. Вижте ги. Ето. Направо яко, нали? Мали, обръна се бокс. Направо. И това е Иван Въжовски. Коста! И това е... Удия. Който си... Жани. Драган, дето ви казах. Ето го и братовчет бетонката. Тъпънката 67 БГ. 65 ли беше? Ами готово някакъв шок. Дай сега латим кашони. За базата. Ето, Никола Въжовски. Махай се! Махай се! Ето водосебника Никола, който е мрънкло. Да. Само ни пречи базата. Ето тези бокути са от нас. Ние си чистихме базата от земята, човек. Знаеш колко яко беше. С една метличка за такова. За маса. Знаеш колко яко беше. Направо нема що. Те па си от яко. Нали? Това е Драган. Няма YouTube канал. И прави действа. Това е Иван. Това е моя якошон. Това е моя якошон, аз плъсвам. Гледай.
Това с крошче. Дай са, вдигай! Оба! Сега ще го прекантари. А за кантар? Маняк, нали? Я гледай как го прекантари направо от земята. Мали, гледай. Как го прекантари само. Мали, с моето кордо, колко прави направо, прави бръмджа Китай, дай. Така пада. Ево, как ще това? Не, братовчет. Тъпънката.